И како сте, дечки, добре дојдовте во нов видео. Денеска пак со Escape Running е дел 3, само прво сакам да ви покажам за скинов. Ние денес да го направиме по-мој. Че тука ли беше? Да. Затоа што пак ми викува почеток да се морам ова да го преместам тука заради скинов. Добре, сега мораме да се опириме многу пати додека не најдем нешто. Јако би било јако. Дечки, најдов две работи што ми требаат. Ко ми треба Roblox Jacket, ама овие се за фри. Така да можете да ги купите, затоа што ја немам Roblox. Ја изгледа сум единствен, че немам Roblox и не знам зашто. Бро, то ота немој ваве Roblox Jacket. Ама сега ставам Spider-Man. Така ми одговора, така ми е убаво. На мене гледате. Добро. Добро. Мораше ли ова да ми се појави, добро? Фри. Добро. What the heck, не ми се отвори. Чекайте, дечки. За фри да го земам. Добро, ке можем ли да го вземам? Обличен ли си? Добро, тоа ми е обличено. Сега пак морам да го стопирам. Еве ни косичка, нашата шо ни е убава. Леле, во ми се појавува многу нешто, интернетот ми е слаб, од кај да знам зашо. Зашто? Интернетот, како интернет? А панталоники си сменаш ли? Дај панталони, браво ми. Пак морам да стопирам, бе, дечки. Дечки, сега ќе си ставам и ќе продолжиме. Дечки, готов ни е скинот, сега да почнеме со играта. Чекайте малку, додека да ја уклучим играта. Треба да стопим. И сега, дечки, ќе почнеме да играме со играта. О, не бе, вола, забрави, бе, ка требаше да се игра без маус? Мислам дека да. О, фак, брат, шо ми? На 60 паричи. Да, бе, да, ти толку беше близко главата и плашиш се да одеш, за да не те убие и накрая паднеш. Дай, бе, брат, не ни я види, брат. Види колко е скривен. Ево, на шо? От, само ми скокна, what? Кул. Да, брат, е само ли? Защо ми само оде? Това ме нервира. Добре, брат, не ми оди само оди, ме нервираш това. Добре, цяло време тогава морам да стискам оти, за да не ми оде само. Гледай! Марино, Дими го имаш играно. Дими, види за малко ти стигнеш да чекам. Защо ми само оде, бе? Првиот пат оде само, после ко ме фана главата, толкова више не оде се. И па, ако не да го пуштам... Да. Дай, бе, брат. Само оде и после втори път ко ме фана главата. Може... И, бе. Jesо, палец ли беше? Да. Да. Па тоа мислам дека е палец, да. Него е мало. Да. Да, уствари. Ја па забрави и прстите. Кои са? Домал и мал, така ли бяха? Те последните две. Едва стигна до еден чекпоинт. Да. Едва стигна до чекпоинт. Сега да видиме. Барино, Дими го имаш играно, не са сатирайки го. Дали ќе победиме, дечки, целата игра нема шанси. Као што е многу тешка. И е стигнато до повише, но тоа не е тука. На телефона многу е. Първо, брат, ти ме успееш ли више във второто, брат? Добре, два е. Сами защо? Брат, дай бе, нема за толкова високо, не можем да видим главата и намерено той. Ота факт скока ми главата. Порам накрая да бием, за да... Леле, имаш чекпоинт. Очи, прем съм на един чекпоинт. Фала ти глава, ще ме направи да скокнем на тебе. Фала ти. Малко иде. И неко... Добро на чекпоинт. Добро, брат, не ли може... Защо само оде? Ако не ява ка да го пущам и само да си скокам, па не е фер, не ли ми? Пусти си го, нека си скокаш само. Гайдет. Само морам... Не бе, това забрави какво се правиш. Да, брат, не трябваше да сакаше за отма, който ти стане да... Добро, дечки, играта е много тежка, не знаме и баш на во видео, дали ќе го поминем, оти види се. Това е! Дай, бе, брат, сакаше да не летна му главата, дай, нема за... Много се нервирам, от това игра. Клон... Немаш да очекуваш и накрая умреш.
Е, това е играта. Оу! Това е лесно. Това беше лесно. Оно до там може. Добре, защо ми се появило? Няма веса. Ево е тежко малко. Одиви ми беше малко тежко. Ми да за това, знаете ли, дечки, що само що сега трябва от бюджета да го минам, zato що е невъзможно. Ай, нека се спуща го. Дай ми брат, не ни одише! Я повъка. Така, Марин, най-добре ти е твой идеята. Много... Не, най-добре да искам да кажа много добре. Дали си, Марин, спрей мен, само да не паднеш от главата, за да се доближат главите и за да можем да ги прескокнем, иначе няма шанс. Добро? Не! Чек! Леле, що направи, бега? What the fuck? Тайна. Може ли се скачам? Па добре. Имам някаква финта сега. Трябва да... Каковай, Марин? Сакам да кажем каковай. Скукнай де тук. Дай, бе, брат, нема шанси сега. Джамп. Сега, Марин, за да видиш спремен. Нека се симне главата. Нека се кача от тия, малко се почиша. Дай, братца! Па колко трябва да чекам? Среќа да имам, мислиш? Среќа тежко от това игра. Дечки, воя 2 кило помина. Знаете ли? От я воя, ако го имам играно, па ми е тежко. Више, знам и више како... знам лесно ми и више се опущам и... Той ако знаеш. Избегавам и за да не можем да ги прескокнем, ама видите си. Вие не сте. Брат, за къде се залета това така, брат? Малко ми е жегната, како дими, шо... Ако притисна малко, да стане да оде. Скокни и оди, вака. Сега, Марин. Добро. Добро, сега не ходам. Едва го вола помина. Добро, воламе малко. Това е главата е лесна. И воля е лесна много. Само що много трябва копчини да ги менеш. Иначе е лесно. Добре, бърм да падне от глава. Това е добро, дечки. Това е лелово видео, само един левел ти поминаме 100%, ви гарантирам. Гледайте сега, бам, не смеям да идам. Леле, забрави, дечки, забрави, бе, да... Имам, бе. Не съм го видял, това е чекпоинт. Това е доброто. Това не е ли звайзен? Може ми взема въкал. Не бе, да, сега ще да го помин. Добре, сега ми е ясно. Не можем, това е невъзможно. Ама, Марин. Не, яс! Дечки, ово е поминато. После 3 години всеки им знаете. Това е невъзможно. Па не е баш невъзможно, ама е невъзможно. Да. Първо е лесно, само да почакаш да главата и право тръчаш. Нали с границата? Некой пак! Не го виде! Да, нали можем само. Влаго помина! Дечки! Най-як сум! Не, има по-яки от мене, защото цялото го влаго помина. Вуа беше тежко, трябва да ги... Какво беше? Сега трябва да ги почекам да... Ми чекай! Ми е добро, не мога. Не, шо направи сега ми да... Вългаха ми е пиво. Имам до тия нисо планети, пелава и на нещо. Това е много кола, нема. Това видео нема до това. Марин. Я кога сакам одам бе тука? Марина, спирано ли е? Защо? Спирано ли е? Не. И покажа се ли? Не ме лажи. Покажа, не да лажи. Ама да не покажи биш. Добро, бървам си, малецка, това е доброто. Добро, брат, сега ще ме почекам. Сега, дечки, това не е възможно. Идеме напред. Ако вие ги престанат, ако идам више напред и ако павака одам, снема го павака. Не по-лесно. Сега не века скокнем, они почвам да се кръщат, ама я да тога и скокам. Защо го това направи? Не трябваше само да гледам. Дечки, да знаете, това игра е много тежка. За някой е лесно. Но я не више имат поминато. Я не ям и не знам, че ме очекува и зато изгубува. Добре, не си ти се вижда това. Во е лесно. Шо е?